Първо искам да споделя една история от предизборната кампания за 100 годишния дядо Иван от село Габрово, който каза: аз не съм изморен да гласувам, а той е на 100 години. И аз го питах: каква е твоята мотивация? И той каза нещо много важно за мен. Той каза: искам да дам още нещо на моя народ. Не на моята партия, не на моите политици, на моя народ. Той го видя като дълг към своя народ. Ако всички българи имат това чувство за дълг към държавата си, към семейството си, към града си, аз съм сигурен, че България ще бъде различна. Ще направи нова коалиция с ГЕРБ, след като Асен Василев заяви, че е възможно, ако Борисов не е премиер и ако се приемат антикорупционните закони. Всъщност, за това, което аз гласувах днес, беше продължаване на политиката по повишаване на доходите, пенсиите за младите семейства, които всъщност да имат шанс да се отглеждат децата в България, за младите хора, които искат да останат в България да учат, за здравеопазване без доплащания, продължаване, както вие казахте, на антикорупционната политика без компромис там и надявам се с правителство под формулата, която ние предложим. Ще се улесни или ще се затрудни работата на Народното събрание след тези избори? Ако разликата между вас и първата партия е много голяма, склонни ли сте това да бъде равно да речем премиер, както каза Атанас Атанасов, ще държите ли? Да има равно да речем премиер, ако имате голяма разлика с първата спечелила партия? Това е единствената работеща формула от наша гледна точка, защото в този момент, при това високо недоверие между различните партии, това е решението за България да върви напред, но без да се правят компромиси с антикорупционното законодателство. С кого ще сте готови да управлявате, господин Петков? Кой, има ли някой, който ако подкрепи този равно отдалечен премиер, вие ще му кажете: не, вие не сте добър партньор? Аз в момента не искам да звуча като предизборна агитация. Има няколко човека, с които не бихме били в едно управление. Няма да ги споменавам. Споменахме ги по време на кампанията много пъти, но едно съм сигурен, че България трябва да отиде напред и дали ще отиде напред, зависи днес от всички българи. Това означава ли, че изпращате България отново на избори?